В студиото ни вече са представители на Асоциацията на българските дули. Това са Боряна Пандова и Йоана Станчева. Добро утро! Добро утро! Кажете ни първо какво представлява професията дула и защо все още не е популярна в България? Дулата, това е, можем да го кажем, ангела на раждането. Тя е човек, който придружава родилката, подкрепя емоционално и физически по време на нейното раждане, а можем да кажем, че тя също подкрепя цялото семейство в периода преди раждането, когато подготовката става най-интензивна и родителите решават как точно искат да бъде желаното от тях раждане. То може да бъде всякакво според избора, културата. Казвате подкрепа, какъв вид подкрепа оказват? Подкрепа емоционална, физическа. Дула е човек, който знае много трикчета, така че да направи раждането по-бързо или по-бавно, ако се налага, по-безболезнено. И в крайна сметка основната цел е тя да осигури комфорт на майката, и в семейство да остане един положителен и прекрасен спомен от раждането. Всъщност, кой може да стане дула? Как хората да бъдат сигурни, че обръщайки се към вас, ще получат наистина подкрепата, за която говорите? За да станеш дула, трябва да минеш през един много приятен, но и все пак дълъг процес на сертификация. Организациите, които сертифицират дули, са няколко в света, като съответно дулите от Асоциация на българските дули, на които сме членове и ние, са преминали един курс на обучение с обучител от Щатите, от най-старата школа за обучение на дули, като след това имаш практически опит, четене на литература и много други неща, които влизат в сертификация. А защо е важно хората да се обръщат към вас? Каква е разликата, ако хората раждат, ако жените и семействата предпочитат да раждат без подкрепата на дула и съответно с подкрепата? Най-малкото дулата знае малкото ти име преди да започнеш да раждаш, което не винаги се случва в момента на раждане на жената. Дулата е човек, който познава майката, тя е споделила нейните тревоги, ако има такива. Те са обговорени с нея, знае какви са желанията на майката предварително и може да се погрижи за нея, когато познава нейната физика, психика, емоции, семейство и желание. Тя може да направи така, че раждането да бъде максимално близо до мечтаното за майката такова. А дулата присъства и по време на самото раждане. Тук обаче идва проблем. Често в болниците карат придружителите, било то баща, близък или дула, да доплащат. Според вас това противоречи ли на закона? Точно това е една от кампаниите, които сме започнали. Асоциация на българските дули фактически се създаде, за да можем да имаме по-голям глас, защото всички заедно сме малко по-силни в изразяване на нашите позиции. Поровихме се малко в законите, тъй като наши клиентки се почувстваха ощетени от факта, че някои болници предпочитат да взимат доста солидни суми за присъствието на баща, на придружител, било то дула, било то член от семейството. И съответно намерихме, че в алинея 3 от глава 26 на наредбата за утвърждаване на АГ стандарт, който е стандарта, който ръководи всички акушеро-гинекологични лечебни заведения в България. Присъствието на близки на раждащата по време на раждане е допустимо само в условията на самостоятелна родилна зала. Това означава, че законът действително се грижи за оптималната жизнена среда на родилката и новороденото, когато тя е избрала самостоятелна родилна зала и че това е нейно законово право тя да бъде подкрепена от хората, които са близки до нея. Защото явно законът предвижда, че в тази интимност, която позволява самостоятелната родилна зала, има много по-добри резултати. Тоест, раждането като един особен процес, в който се изливат толкова много хормони в кръвообращението на майката, в който се тестват лимитите на нейната физика и психика, тя има нужда точно от подкрепата на най-близките си, на хората от своята общност. А колко пари се искат за присъствието на придружител? В момента според вас са незаконно? Доста произволно е в различните лечебни заведения. Какви са сумите? Значи имаме сведения за от 35 лева до 500 лева. Добре, сега на телефона е доктор Валентина Григорова. Добро утро първо, госпожо Григорова.
Добро утро. Чухте, надявам се, част от разговора за това, което говорихме всъщност, че според нашите гости тук, болниците така незаконно взимат едни суми за допълнителен на придружител и че тези суми варират от 30 до 500 лева. Така според вас това законно ли е, незаконно ли е? И каква е практиката в Първа АГ болница? В Първа, да, където работите вие. Само искам да кажа, че за да се прецени дали е законно или незаконно, първо трябва да имаме закон за дулите, в които да се разрешава присъствието им, законовото им присъствие в здравните заведения. И след това да коментираме има ли закон това да бъде заплатено или няма такъв закон. Защото както има закон за избора на лекар, това е избора на пациентката, ние се съгласихме и дадохме път това да се развива, без да искаме от пациентите избори на лекар. Но в момента пациентката прави един избор и той е дула. Всеки избор, който е извън родителското и близкото обкръжение роднинско на пациентката, значи трябва да се заплаща. При вас какви са таксите в Първа АГ болница? При нас се заплаща, но те са идвали много рядко при нас. Хората, които имат желание да са с придружител, са малко, така ли? Чувате ли ме? Да, чуваме. Ако закона разреши присъствието на дулите и това нещо да влиза в клиничната пътека, значи ние нямаме абсолютно никакъв проблем. Всъщност, защо е важно за една родилка, кажете вие като специалист, първо така по време на раждането при нея да има близък човек, а и както така в последно време се говори и дула. С какво това помага? Значи, близкият човек подкрепя, той е вътре в нещата, той очаква да се роди неговото дете, неговото близко, роднинско дете. За него това е един прекрасен момент. И ние така с удоволствие посрещаме близките, които искат да присъстват в хода на раждането и да са пряк участник в раждането. Обаче те трябва да заплатят за това. Нека да чуем вашите аргументи. Може да чуете самите дули какво имат да ви кажат и да ви попитат. Значи нашите аргументи са тези, че това е една екстра. В момента в нашия свят, в нашата медицина, това е една екстра. И ако ние включим, както в частните клиники, с високи стойности на плащанията на родилките, тогава може и присъстващите да не заплащат тази екстра. Но при положение, че тази екстра изисква допълнителна, специално оборудвана родилна зала, изисква допълнителен персонал, защото от този персонал, който е дежурен, се отделя една част от него, която да бъде точно в родилната зала, в която самостоятелно, в присъствието на съпруг, ражда пациентката. Доктор Григорова, тук при нас има представители на дулите. Те имат въпрос към вас и коментар. Ако можете да... Ще ви помоля да останете на телефона. Коментарът ми е следният. Всъщност, ние като дули не искаме по никакъв начин да се променя закона, защото законът вече, както цитирах, позволява присъствието на близки на родилката. Близки на родилката са хора от нейната общност. Според член 86 от Закона за здравето, всеки пациент, като пациент, всеки има право на грижи от общността, в която живее. Таткото и дулата са част от тази общност. Това са хора, които са гарант за протичането на безопасните процедури, които се случват в болницата. Една дула и един баща не изискват по никакъв начин допълнителен персонал. Според вас вече в Закона за здравето е уредено, че дула или баща или който и да е придружител имат право безплатно да присъстват. Законът е категоричен. Става въпрос за близки на родилката по нейно желание. Законът не определя те да имат кръвна връзка. Госпожо това е Григорова, човек, който родилката желае. Така ли е това, което казват гостите тук, че първо според закона е това и второ те казват, че и един баща и една дула не изискват кой знае какви допълнителни грижи и място от персонал. Това не е вярно, защото се изисква точно определено място. Нали? И другото нещо, което е, съгласете се, че действително се отделя отделен персонал. Още по-важното е това, че
трябва да има действително статут на тези дули. Един статут. Никъде в закона не е цитирано понятието придружител скоби дула. Дулите не са сме съгласни за. обаче, че се изисква допълнително място и допълнителен персонал, така ли? Не, закона казва, че когато родилката е заплатила раждане в самостоятелна зала, тя може да доведе близки хора с нея. За тях се изискват калцуни, маска и евентуално престилка, нищо повече. Така че място, така както каза доктор Григорова, е именно това, за което тя е платила самостоятелна ВИП зала. Закона не задължава някой да бъде квалифициран с някакъв етикет или професия. Напротив, той е просто близък на дулата. Тя определя кой е нейният близък. Друго нещо, което искам да уверя доктор Григорова. Мога ли да се включа? Да. Другото, което аз бих искала да кажа, че болницата е едно самостоятелно търговско дружество. И болницата е тази, която определя правилата. Доктор Григорова... Разбира се, правилата се съобразяват с закона. Но ние имаме право, след като имаме официално регламентирани и платени медицински услуги, да се възползваме от тях. Вие като търговско дружество. Колко взимате във вашата болница? Питахме ви вече, обаче... Не мога да ви кажа, но мисля, че 200 лева е. 200 лева. Това и за дула, и за придружител, когато съпруга там или друг близък? Абсолютно категорично. Ако е придружител, съпруг, точно, за съпруг е 100 лева плюс випа. Защото дулата може да присъства без избор на лекар, разбирате ли? Тя присъства без избор на лекар и може да присъства и в обикновената зала. Но само нейното присъствие... Впрочем, ние, между другото, благодарим на вашата болница, че е наш партньор, защото не са много болниците, които допускат дула, и това е чудесна инициатива, която дава възможност на жените да преживеят нещо много по-различно, много по-красиво. Само че според вас не трябва да е срещу заплащане. Не според нас, според закона. Според закона, законът е вече съставен. Нашата идея е да работим с вас и вашите колеги, доктор Григорова, като съответно какъв е нашият статут. Действително тепърва предстои да бъде обсъден и това е част от целите на Асоциацията на българските дули, но сами разбирате, че при положение, че има толкова много статистически изследвания, че присъствието на дула променя по такъв драстичен начин преживяването на майката, намалява използването на епидурални упойки, намалява използването на форцепс, вакуум и какви ли неща. Когато знаем, че една такава помощ е толкова необходима и законът подкрепя присъствието в самостоятелна зала, мисля, че няма нужда от допълнителни спънки. Ние сме част от екипа, който обгрижва майката. Ние сме част от нейния приближен кръг. Така че в този смисъл, мисля, че няма смисъл да... Добре. Аз ще ви кажа само, че за това, което казвате, че се намаляват епидуралните, че се намаляват хората с вакууми и така нататък, аз мога да го коментирам едва тогава, когато това навлизането на дулите стане масово и ние направим един отчет, една статистика, за да имаме статистически достоверни величини. Ние не можем да кажем какво прави точно в момента дулата, колко много тя помага и колко много тя... Остава въпрос и за присъствието на родител също така. Благодаря ви, госпожо Григорова, за този разговор. Очевидно срещате много трудности, докато се утвърди вашата професия и вашето статукво. Изпращали сте ми писмо до Здравното министерство с сигнал за това, че незаконно се взимат тези такси. Какво ви отговориха? Първо предстои това да получи отзвук както в обществото, така и да получим отговор от Здравното министерство, но очакваме с нетърпение те просто да подкрепят закона, който вече съществува. Както вече казахме, не се борим за изменения или допълнения в закона. Очевидно обаче лекарите не знаят за тези разпоредби в закона. Това е нашата работа. Да напомним, че нашето присъствие е желано от клиентите на тези болници, защото тя, освен че е търговско дружество, както каза доктор Григорова, това е и място, което трябва да се съобразява с АГ стандарта на нашата страна. И ако в него е заложено това присъствие и тази подкрепа да бъде безусловна, т.е. за
присъствието на баща и дула или майка на родилката да не се вземат пари, нека повече болници да следват този закон. Благодаря.